Какво по дяволите е Торнадор? Защо изглежда като пистолет? И какво трябва да правя с това нещо? Спокойно. За всичко това ще си поговорим в днешното видео. Здравейте машини, здравейте и добре дошли. Както винаги, аз съм Имунитас, а това тук е моето студио за интериорно почистване и поддръжка на автомобили Immunitas Vision. Днешното видео е посветено на един инструмент, без който нашата работа не може да изглежда толкова добре, колкото изглежда. Това, драги ми приятели, е Торнадора. Единственото нещо, което по някой път спасява ситуациите и то ги спасява много качествено. Много отдавна искам да направя такова видео, в което да ви обяснявам кое какво прави, кое защо се използва, как се използва и така нататък. Сядам тук на Прима Виста да ви запозная с това, що е то Торнадора, защо е супер важно да го имате. Дори да не се занимавате професионално с почистване и поддръжка на интериори. Това е най-добрият инструмент, в който може да инвестирате, ако просто имате гараж, имате компресор, защото компресорът е жизненно важен, за да използвате този инструмент, за да може да си поддържате личния си автомобил по безкомпромисен начин. И веднага, за да ви заинтригувам, ще ви кажа трите плюса на точно този уред, които го правят незаменим не просто за детайлери, а и за всеки гараж. Слушайте ме внимателно. Имайки Торнадор, може да правите 80%, слушайте, 80% от детайлърската работа може да бъде вършена само с този уред. Това означава, че без никакъв проблем може да си почиствате целия автомобил, имайки само Торнадор. И тук много ще кажат, какво говориш бе, как така? Какво прави този уред? Ще си поговорим, само трябва да знаете, че това е уреда, който ви позволява да изкарвате боклук от всяка точка на вашия автомобил. От подседалки, от въздуховоди, от труднодостъпни места, мокет, отзад зад корите, където си поискате. Второ, това е уред, който ви позволява да правите така нареченото сухо пране. Или пране, което не изисква почти никакъв препарат, но същевременно може да изпирате и да отстранявате всякакви упорити петна, замърсявания, гадости, дори от места, които са рискови. Това означава, че може да използвате този уред върху таван, може да използвате този уред върху кори на врати, може да използвате този уред върху всичко, стига да внимавате и добре да боравите с налягането. И трето място, което всъщност е, може би за мен лично най-важното нещо, защото това е фундаментално, изкарвате целия пясък от мокета на всичко. Може да го изкарвате от мокета на вашия автомобил, може да го изкарвате от килима, може да го изкарвате от стелките на вашия автомобил, може да изкарвате праха и пясъка от дивана в къщи, стига да може да се закарате компресора там. Това е мултифункционален инструмент. Казвам инструмент, защото сам по себе си той не прави нищо. Но в правилните ръце и вързан към правилната техника, този инструмент прави чудеса. И днес ще си поговорим за всичко свързано с него, като ще започнем от това, защо по дяволите се нарича Торнадор. В България много хора, както с повечето неща, си мислят, че това нещо се нарича Торнадор. Истината е, че това по-скоро се нарича пистолет за сгъстен въздух с торнадо ефект, да кажем. Тъй като Торнадор е всъщност марка. Тук се получава това нещо като пелените за бебета ги наричаме памперси, защото памперс е най-голямата марка, произвеждаща пелени за бебета. По същия начин Торнадор е първата марка, която създава този пистолет, този вид пистолет, инструмент, и става естествено нарицателно по целия свят. Всички започват да му викат Торнадор. Без значение е това нещо. Защо се нарича така? Предполагам, от името сте се досетили. Торнадо. Това е пистолет, който пуска сгъстен въздух в торнадо на практика. Тук имаме една фуния и едно маркученце. Може да забележите, чакайте да не се претрепим само, сме на едно столченце.
Ето така. Това мъркученце, което наблюдавате вътре, когато се натисне спусъка и сгъстения въздух от компресора влезе в него, това мъркученце започва да се удря във всяко възможно местенце по тая фония. Което в повечето случаи се създава точно това завихряне, създава се буквално торнадо ефект, който дори може да бъде наблюдаван. Ако пуснем втората опция на точно този уред, може да наблюдаваме всъщност как това торнадо изглежда. Но в общи линии идеята на това нещо е, че се използва точкови удари. Значи, най-просто казано, опитвам се да ви го обясня възможно най-просто. Когато се върти това торнадо, се получават много импулси в различни точки. Тези импулси са доста голямо количество сгъстен въздух, които удрят на различни точки в една окръжност мястото, което третирате с торнадора. Нека си вземем за пример един мокет, доближава се торнадора близко до мокета и огромно количество въздух започва да удря този мокет, но го удря във всеки път в различни точки, което помага на това, удряйки по този начин, да изкарваме песъчинките и боклуците и всичко, дето не трябва да е в мокета, от самия мокет. Като говорим за удар, тази машинка наистина създава много силен удар. Ако си сложите ръката отпред, ще усетите, че боли, в смисъл удря силно. По този начин изкарвате всички боклучета. Дори да има нещо набито в мокета и в дадената точка да не могат да го изкарат, това нещо се върти толкова бързо, десетки пъти в секунда, че го удря от тук и боклучето в един момент изхвърча от мокета. Просто защото от десетки места получава импулси, така да го наречем, и изкарвате прах, боклуци, камъни, набити такива тревички, които са се набили в мокета, всичко излиза. Което на нас ни позволява да си улесним адски много работата, когато трябва да чистим тежки замърсявания, пясъци и така нататък, като лично моят съвет е, имайки такава машинка, може да минете цялото табло на автомобила, всичко веднъж в седмицата, просто с въздух. По този начин сваляте целия прах навсякъде и ако са ви добре отворени вратите, всичко излиза навън. Ако знаете какво да правите и как да го правите, може да си почиствате автомобила с сгъстен въздух, което само по себе си е най-чистото почистване. В смисъл, вие не търкате, не четкате, без препарати, без вода, без нищо, просто сгъстен въздух, той изкарва праха от всякъде. В смисъл, ще се изумите, веднъж фащали такъв уред в ръце, ще се изумите колко всъщност сила има той. След като ви разясних какво прави, нали, каква му е основната идея, нека да си поговорим за това какъв такъв уред да изберете. В случая, лично моят съвет е да си изберете или да се спрете на най-доброто и да вземете всъщност марката създала този уред, именно Торнадор, те така се и казват, това е марка, но техните уреди в България малко трудно се намират, а и са доста скъпи. Именно затова личният ми съвет е да се спрете на най-доброто цена-качество нещо, което в случая имаме тук, това е Benbow. Камерата е с огледален ефект, не обръщате внимание, Benbow пише. Това са торнадори, които са изумително качествени. Доколкото знам, се различават от оригиналния торнадор по почти нищо и от към производителност, и от към поддръжка и така нататък. Много от вас, предполагам, са гледали такива уреди в китайските сайтове Alibaba, AliExpress, Temu и така нататък. Личният ми съвет е оттам да не си взимате нищо, просто защото качеството рязко спада. Виждал съм уред от Temu, виждал съм уред като този Benbow и съм виждал Торнадор истински. За добро или лошо аз притежавам само Benbow уреда, но истинският Торнадор по почти нищо не се различаваше от този, освен както го хванеше малко по-различен, нали, малко по... има разлика, но тя е по-скоро козметична. В смисъл от към качество, от към сила на въздуха, от към тия неща, никаква разлика. И
Точно за това аз лично препоръчвам на всички, които са ме питали някога, да си вземете Bembo. И ще ви кажа защо това всъщност е най-добрата марка цена-качество, без да ми плащат за реклама и така нататък. Аз просто ви споделям това, което аз знам и това, което на мен ми харесва. Това е, че разполагате с доживотна поддръжка. Какво ще рече това? При Bembo може да смените каквото се развали, защото се поддържат огромен набор резервни части. Това означава, че износва ви се вътре маркучето, което прави въздух. Няма нужда да хвърляте целият уред инструмент за нещо, което струва 60 стотинки, или левче, или 2 лева. Няма значение. Купувате си ново маркуче, сменяте го. Перфектен инструмент. Износва ви се фунията от това, че постоянно е въртял вътре. Окей, развивате си фунията, ето така. Нали? И си я сменяте. Това важи за... Ето, да видите какво представлява това маркуче, за което ви споменах. Ето ви фунийката. Развивате си фунийката, сменяте си я. Нещо ви се износва тук уплътнителния елемент. Развивате, сменяте. Износва ви се кранчето. Тук, това кранче, за което още не сме говорили. Подмени се. Адски голям набор от резервни части, спусъка се сменя, всичко може да се смени, което означава, че имайки веднъж, инвестирате веднъж в тази техника, след това всичко, което ви се развали, може да бъде подменено. Което за хората, които се занимават професионално с това нещо, е много голям плюс, защото липсата на резервни части е много страшен проблем. И понеже аз имам техника, която е от щатите, за която ще се говорим в друго видео, много се притеснявам, ако се развали, какво ще правя с резервните части и кой ще ми я прави. Но при Bembo няма да имате такива проблеми, поддържат се резервните части, така че и от към поддръжка на това нещо вие сте железни. Идваме сега и до това нещо, което всъщност наблюдаваме, и то съд тук. Какво прави този съд? Какъв е смисъл от него? Ами, драги ми приятели, това е второто приложение на ето този торнадор, което всъщност е причината аз да обичам този уред още повече. Освен, че може да удряте с гъстен въздух, което е страхотно само по себе си, можете да удряте и с препарат. Отваряйки ето това кранче тук, нали? Ей така, цак. Машината започва да смуче препарат и да го вкарва със същото налягане, с което вкарвате и самия сгъстен въздух. Което може да си представите, че щом въздуха успява да извади песачинки, гадости и неща, какво става, когато ударим с препарат? Ами, много е добро. В смисъл, благодарение на това, че той може да удря и с препарат, вие може да изкарвате петна. Ще не петна. И то много тегави и засъхнали петна, без въобще да ги четкате. На какво налягане работи това нещо? Тук са записали от 6 до 9,2 бара. Личното ми предпочитание е това нещо да се използва на 7,5-8 бара, защото тогава е така оптимално. Хем не е прекалено силен въздуха, хем вършите много добра работа. Лично аз го използвам на 8 бара, но 8 бара, 7,5 е перфектно. Може да си представите препарат, частичка препарат, завихена на торнадо, изстреляна с 8 бара. Откинва мизерията, буквално отстранява всякакъв вид замърсявания, мизерии, залепнали неща от всякакъв вид повърхност, което е страхотно. Приятели, не мога да ви опиша за какво удоволствие става въпрос, когато го използвам този торнадор. Именно за това ви казах, че може да правите сухото пране. Това нещо използва толкова малко препарат, че ако напълните този резервоар, по мои прости сметки може да си пръскате, така да кажем, 2-3 часа преди да свърши количеството препарат вътре в него. Толкова малко препарат отива.
което означава, че повърхността, която сте третирали, на практика е почти суха. И всъщност това, което се получава, нали, е, че вие отстранявате петна, просто и разбивате на молекулно ниво от текстила или от каквото си искате. И след това единственото, което трябва да направите е да ги оберете с един микрофибър. Да, това не е конвекционалното пране, но е напълно задоволителен резултат, когато искате да си почистите петно на мокета или петно на кората на вратата и така нататък. Особено пък ако имате вак, много добре знаете как се отлепят корите, как там с вода не се пипа, но с Торнадор няма никакъв проблем. Може да изперете всичките кори, може да изперете и тавана, което не ви съветвам да правите, това е професионална работа, там трябва да знаете какво правите, нали? Не се използва само Торнадор, но Торнадора може да ви помогне да изперете колонки, да изперете таван, да изперете каквото си искате. Може да почистите въздуховоди, отново препарат, Торнадор, след това сгъстен въздух, изчезва мизерията, в смисъл страхотни неща може да се правят с Торнадора. Така че това просто е една машинка, която е толкова просто устроена, но същевременно решава страхотно количество проблеми. И може би най-скъпото нещо в този инструмент всъщност е подбирането на правилен компресор за него. Много мои приятели и клиенти са ме питали, окей, аз си взема Торнадор, обаче какъв компресор трябва да си купя? И отговорът ми винаги е един и същ. По принцип, колкото може по-голям и по-мощен, толкова по-добре. Но всъщност няма значение. Буквално и най-евтиният компресор, който просто може да стигне 8 бара налягане, би ви свършил идеална работа за Торнадора. Единствената разлика между това да имате мощен компресор и това да имате малък компресор е, че с малкия времето, с което ще работите, е много малко. Защо? Защото това нещо изкарва убийствено количество въздух. В смисъл, толкова бързо свършва въздуха в компресора, че ако имате малък компресор с малък балон за сгъстен въздух, малък резервоар на примерно 50 литра, 30 секунди работа ще ви източат целият резервоар на под 5 бара. В смисъл, много бързо свършва въздуха. И когато компресора се пусне, нали, той няма да има този дебит да догони Торнадора. В смисъл, компресора няма да прави повече въздух, отколкото харчи Торнадора, което означава, че когато се включи компресора, вие трябва да оставите машинката на една страна, да изчакате 2 минути, докато компресора си набави нужното количество въздух, пак да работите 30 секунди или минута и пак да оставите машинката да почине на практика. Не че се е изморила, просто е свършил въздух. Когато имате обаче голям хубав компресор, вие може да работите непрекъснато, нали, което просто улеснява вашата работа. Така че е въпрос на личен избор, дали искате да чакате и да си почивате, за да може компресора да насмогне на Торнадорчето, или не искате. Не ви бърка, примерно, да изчаквате по 2 минути на всяка минута работа. И сега, след като ви обясних защо това е страхотен инструмент, ще си поговорим за това какви са инструментите, които работят с гъстен въздух на този принцип, които ви трябват за всеки един гараж. Ами, ето това е. Това според мен е напълно достатъчно за един обикновен гараж да имаш такова нещо. С това нещо мога да чистиш джанти, мога да чистиш колата отдолу. Дори един сервис, който има хубав компресор, с това нещо мога да си почиства, слага вътре обезмаслител и си почиства работното място, почиства си работната площ, скоростни кутии, двигатели. Феноменално. Страхотна работа върши. Много скоро, когато пусна моите продукти на българския пазар, а именно продуктите на Immunitas Vision, ще има обезмаслители за Торнадори, които ще ви помогнат вие да правите нещо всъщност качествено с изразходването на супер малко продукт. Нали? Това ми е концепцията в главата. Но, ако вие сте детайлинг студио или пък сте, нали, хора като мен, които се занимават с интериорно почистване, това нещо не ви е напълно достатъчно. Имате нужда от още един инструмент. И той, драги ми приятели,
се намира ето тук до мен. Това е другият ми любим торнадор, ето този. Това е, както виждате, същия пистолет. Вътре мога да видите същата фуния. В голямата фуния, ето тук вътре има същата фуния. Пак с това маркуче. Но ето тук се закача вашата прахосмокачка. Предполагам сте се досетили какво прави това нещо. Тук връзвате компресора, тук закачате прахосмокачката, хващате инструмента, опирате го в мокета, прилепва перфектно, пускате сгъстен въздух, торнадорчето започва да върти своето торнадо в тази площ, която сте затворили, а прахосмокачката изтегля цялата мизерия, целия пясък, прах и каквото има в зоната на третиране. Това нещо ми е спасявало живота неведнъж, когато дойде автомобил, който се кара без телки и се върнат хората от плаж. Значи няма друго нещо, което да мога да махне пясъка от мокета толкова добре, колкото е това. Ставяте, пръскате и екстрактвате, изсмуквате целия пясък от мокета, третирате целия мокет няколко пъти, пясъка изчезва. Феноменален инструмент е това нещо, доста специфичен, за друго общо взето не може да се ползва, нали? Това си е инвестиция само единствено срещу пясъка, но вместо да разхвърляте пясък из цялото купе, това нещо ви изкарва пясъка от дълбочина, като естествено за да работи това нещо, не е като една седмица, ето към мога видите видеото за това, нали, как са изсипали бетон в седмицата, при нея това нещо не се работи, но за един автомобил, който е с хубав, приятен мокет за пипане, просто има песачинки в него, това нещо ги изкарва. И може би трети инструмент, който е абсолютно пожелание, е да си вземете ето като този торнадор, само че без препарат, нали, да имате само пистолет. Аз не съм го направил, защото аз не виждам смисъл в това. Нали, на мен не ми пречи. Но хората казват, че когато тук нямаме опция за препарат, добре, няма значение. Виждате ли как в самото маркученце имаме по-малко маркученце? Представете си го като, нали, голямо фи маркуч и вътре имаш едно много мъничко. Това мъничкото взима препарат и го, нали, пуска препарата на капчици и въздуха го вкарва където трябва. Това нещо, заради точно това маркуче, което обира от големия маркуч, нали, взима от пространството, което трябва да пренася въздух, намалява се това, дебита му един вид се намалява. Казва, че тия торнадори, които не разполагат със съд за препарат, са доста по-ефикасни и имат по-голяма ударна сила на въздуха, когато използвате самия въздух. В интерес на истината, аз съм до голяма степен съгласен с това нещо, но на мен ми е неприложимо, защото това нещо прави достатъчно въздух, че просто аз не виждам смисъл да имам и такъв пистолет. Но предполагаме удобно. Предполагаме удобно, защото най-малкото мога да го натикваш по-лесно между седалките, между различните места, от които изкарваш боклуците, когато прахосмучиш колата, примерно, без да се налага да се съобразяваш с ето стул от тук, въпреки че никога това не ми е пречило. Когато развием резервоара, все пак това е, нали, своеобразно ревю, намираме ето това нещо, което най-общо казано представлява маркуч, който смучи въздух, и тук имаме тежест с цетка. Тук имаме цетчица за твърди предмети, нали, да не влязат в това и да запушат нещо, и имаме тежест, нали, за да може на която и посока да го накланяме, той да следи препарата в бутилката. Както може да забележите, изключително елементарен инструмент, изключително просто устройство има, което е страхотно, защото заради това просто устройство това нещо почти някакво му се развали. Да, сигурно се износват някакви неща, но мога да ви кажа, че аз този торнадор, този специално, го имам от поне 2 години и нещо, и от тогава е работил много. Но
въпреки че е работил много, опитах се да направя една проста сметка колко време съм работил с тая машина и аз го изкарах на не повече от 150-200 часа работа, което за 2 години, използвано професионално, сами може да си дадете сметка колко работни часове прави, как се амортизира това нещо. Това е като нов. Важните неща за това са да го поддържате редовно, да го почиствате, разглавяте го. Хубаво е веднъж на 2 седмици или когато сте правили много тегав автомобил, да си го почистите, за да може да ви служи вярно, горе-долу като всеки един инструмент на този свят. Нали? Ако не го поддържате, няма как да очаквате да ви служи дълго и сте доволни от него. Това е от този сегмент. Мисля, че си поговорихме за абсолютно всичко, което трябва да знаете за торнадора, какво представлява, как се използва, защо е хубаво да го използвате, а в следващия сегмент ще ви покажа всъщност какво прави и ще се опитам да ви заснема няколко елемента, които ще почистим с него, за да може да придобиете по-добра представа как всъщност се справя този торнадор и дали би ви свършил работа и какви резултати може да очаквате. Сега, приятели, за съжаление, сегашният ми автомобил, който имаме да правим, не е много подходящ за случая. При мен имам една 140, която за добро или лошо е в много добро състояние. Това е автомобил за изложения и сама по себе си колата е много чиста. Но ето, ще се опитам да ви дам тук един пример. Забелязвате ли това петънце? Тук има много финни, много елегантни петънца по мокета. Ето тук, например, ще се опитам да ви покажа как тия елегантни петънца, които едва се забелязват, с торнадор и само с торнадор ще успеем да ги махнем от мокета, без да се налага реално да пелем целия мокет. Поставям ви набързо и ще ви покажа всъщност, примерно, как се справяме с тия петънца. Така, предполагам, виждате петънцата, ето тук имаме едно, тук имаме още едно, тук се наблюдава едно, просто толкова са финни, че камерата трудно ги хваща, човешкото око обаче успява да ги съзерце. Затова, след като сме пуснали пръксмокачка на този мокет, взимаме нашият торнадор. Машинката ни вече е пълна с препарат, може да видите, кранчето е отворено и третираме зоната. Хубаво е, ще забършим после с един чист микрофибър, може да забележите, микрофибър е нов. Хубаво е да си пазим и така с едната ръчичка, да не отива препарат абсолютно навсякъде. Сега ще видите, то ще се дигне цяла мъгла, но все пак така и започваме да пръскаме. Сега, след като сме поопръскали, единственото, което трябва да направим е да забършим петънцата. Като виждате, веднага препаратът започва да реагира. Появява се дори лека пяна. Но забърсвайки просто с микрофибъра да оберем влагата, ето не мога да кажа, че е мръсен, просто се понамокри, тъй като петната са много финни, много дребни. Но ето го и резултатът ни. Тук още има едно малко като потъмняване, затова повтаряме. Ето ни го. Всъщност и резултата. Понеже това петно не беше най-добрият пример, който можех да ви дам, вижте ето тук в багажника на S-класата наблюдаваме едно доста по-свирепо петно, което просто по-рано не бях видял. Сега, ще ви покажа как това нещо може да излезе от целия мокет
без да имаме какъвто и да било проблем. Разбира се, може би по-лесно би било да изперем това цялото нещо, което най-вероятно ще направя, защото наблюдават се и други дефекти, които не ми харесват, но за целта на видеото и за показното, което искам да ви направя, ще изперем точно това петънце, използвайки само и единствено торнадор и микрофибър. Така, оставил съм ви вече да гледате петното, да му се насладите, защото скоро няма да го има. Започваме, приближаваме торнадора на ето такава дистанция. Нито повече, нито по-малко. Много е важно да не го набиваме прекалено навътре, но и същевременно да не сме прекалено надалеч. Ето от такава дистанция започваме да торнадорим. В момента няма звук, защото това го записвам на VoiceOver, тъй като забравих да вържа микрофона, извинявам се предварително. Както виждате обаче, петното лека по лека започва да се раздробява. Това е нещо твърдо, нещо неприятно, въпреки че не изглеждаше така. В момента виждам, че петното наистина започва все едно да се разбива на молекулно ниво. Продължаваме да третираме гадната област, като от време на време поглеждаме за какво става въпрос и се опитваме да избутаме винаги под такъв ъгъл, за да може да избутваме петното напред. Взимайки един такъв микрофибър, разтъркваме, хубаво. Виждате, препарата веднага реагира, както предния път. Създава се една такава пяна, която после трябва да оберем с обратната страна на микрофибъра, когато сме готови с процедурата, защото на практика това е влага. Но, както може да видите, петното започва да изчезва. От това гадно черно петно в тази зона в момента почти нищо не остава. Разтъркваме хубаво, обръщаме микрофибъра, ето в момента отстраняваме влагата напълно. В момента аз гледам видеото и ви приказвам какво съм говорил тогава, нямам никаква идея, обаче сега виждам, че от петното почти нищо не е останало. Реално винаги минавам втори път, ето както може да видите, за да сме сигурни, че между нишките от само там няма да се появи нещо, но както може да забележите, в момента мукета е напълно уеднаквен. Обръщаме нова чиста страна на микрофибъра, за да може да не слагаме повече препарата, само да отнемаме препарата и гледайте за какво става въпрос. Следи от петното няма никакво. Ето това, приятели, е силата на торнадора. За това е брутално нещо, защото ето, друг ъгъл от петното няма никаква следа. Аз нямам какво да кажа. Ако вие имате, разбира се, може да оставите в коментарите какво смятате за торнадора, доволни ли сте, какво мислите за него. Аз нямам търпение да чуя вашето мнение. Това е, приятели, предполагам разбрахте вече защо е супер полезен торнадор като уред. Да, тази S-класа е може би един от най-неподходящите автомобили, на които да ви покажа колко добър е торнадора, но просто с това разполагам в момента. Ако имахме някой Volkswagen, моментално ще я ви покажа на корите на вратите какви чудеса прави тази машинка. Обаче в следващите видеа. Абонирайте се за канала, харесвайте това видео, споделяйте го с приятели, за да достига до повече хора и ви обещавам, че с течение на времето ще гледате не само S-класи, ще гледате Volkswagen, Toyota, каквото искате. От всичко ще има, всякакви автомобили ще снимаме, ще ви уча, ще ви показвам, защото занаят се краде. Вие трябва да откраднете доста добре знанията, които имам и да ги приложите, дай Боже, в своите студия и да правите същите работи, които и аз правя, защото това нещо би ме правило изключително щастлив. Благодаря ви за цялата подкрепа, благодаря ви за всичко. Ако и вашия автомобил искате да получи подобно отношение и да му се изперат седалките, ако са текстилни, или да се почистят и подхранят, ако са кожени, да се почисти мукета, да се изпере по подобен начин багажника, да се изперат стелките и всякакви такива глезотийки, до края на годината може да получите всичко това, ако се обадите на посочения телефон и ще ви бъде направена промоцията, която включва всичко, което ви изредих за едва 60 лева с ДДС. Очаквам всички обаждания, часовете за съжаление са ограничени, не защото аз ги правя ограничения, просто защото до нова година дните не останаха. Така че записвайте своя час, възползвайте се от услугата, пожелавам ви лек и успешен ден и си купете торнадор.